Добро утро на тези, които сега отварят очи. Има ли бъдеще българското село или неговите традиции бавно и полека ще бъдат забравени? Познава ли новото поколение от големите градове живота на своите баби и дядовци? Отговори на всички тези въпроси потърсиха Кристина Газиева и операторът Валентин Николов. Те ще ви срещнат с група внучета на заем и техните баби и дядовци под наем от габровското село Стоевци. Вижте повече. Трябва да го обърнем. Ето така. Се обръща. За да може да изсъхне от другата страна. Като за първи път, всичко ни е за първи път. И се учи човек. В габровското село Стоевци живеят едва 100 жители. Това лято обаче населението му се увеличава с още 9 души. Млади хора от различни градове прекарват една седмица в селото, за да научат стари занаяти и да опознаят отдавна забравени традиции. Това е проектът "Приеми ме на село", в който баби и дядовци под наем приемат внучета на заем в домовете си. Тук хората са истински добронамерени са към нас и много ни карат да хапваме и в момента ще се върнем с поне 5 кг горница, само от храна. Връзката между поколенията се губи, между старите и младите. Трябва да има повече дейности, които да включват и стари и млади. Заварваме внучетата на заем в разгара на едно позабравено занимание – приготвянето на домашно масло. Виж, че то си пада. Да. Така като с каничката с вода, то си пада така маслото. Баба Цанка е приютила 3 от 9 внучета в дома си. Традициите могат да ги предадат бабите и дядовците, а децата да ги приемат и да ги предадат на своите деца и внуци. През нощта са ставали в пеща, са опичали хляба, убиват матана. Маслото, понеже са били им трябвало парички, са го продавали. За първи път ли правите подобно нещо? Да. А вашето лично удовлетворение какво е за тези 5 дни? За мен е голямо щастие. Ако, с нощи, вечерта, когато дойдоха и всички бяха тук, ако бяхте чули техния смях, просто нямаше да има нужда да ми задавате въпроса. Родителите ми са софиянци, бабите ми и дядовците ми са дошли много отдавна в София. Ние никога не сме имали села и за мен това е просто абсолютната екзотика. Джансу пък е натоварена с нелеката задача да нахрани овцете. Тук вече може би ще иска, аз ще стоя тук. С какво се хранят овцете? Разбрали вече? Да, разбрах. Как се нарича? Жито с... и трици. И трици, да. За момчетата пък се грижи дядо Продан. Цепенето на дърва и косенето на ливада са само част от нещата, на които той ще научи младежите. Замахваш, само че гледаш горе да не удари брадата, то удари по главата. Колко си има желание да пробва? Това е спет. Чай се прекръст. Чамове. Прекрасни ли са? Той вече има опит. Първо за да косиш, трябва да си загладиш косата. Плащаш косата и те я ставиш. Плащаш тук с ръка, това са гладежи и това не още. И слагаш косата на кракът си. И почваш, гладиш. Още на този начин, ли? И го гладиш. Не изглежда трудно, но... Ще се пробваш ли си? Да, със сигурност. Ама да влачиш косата, ще я влачиш по земята. Няма да я дигаш. Аз имам внучки, които много ги обичам. Не мога да прекарам, защото те натъжавам. Те дети са в Испания. Не става дума само за емоция, става дума за истински важен обмен на знания, на опит, на мъдрост и, разбира се, на емоция. За престоя си на село внуците ще трябва да се научат да копаят картофи, да плетат кошници и да доят кози. Но кое е нещото, което те очакват с най-голямо нетърпение? Най-интересното е обковаването на коня, подковаването и панорамната обиколка. Това е традицията на програмата. С кони каруца ще ходим седмица.